Здравейте, казвам се Милен Найденов. Искам да ви представя нашата компания. Нещо, което създадохме в България преди няколко години, но поради ред обстоятелства или поради това, че пазара на такива устройства в България не е достатъчно голям, разширихме компанията. Сега в момента компанията е така по-скоро холандска, отколкото българска, но всичко това, което ще видите, се произвежда в България. Така че все още мога да нареча, че голяма част от компанията е българска. Какви са фактите в момента? 2,3 милиарда хора по света живеят в риск от недостиг на питейна вода. В момента съм в Холандия и парадоксът тук е, че, знаете, Холандия е държавата, която се намира физически под вода и въпреки това има много сериозен риск от питейна вода. Всички нови сгради, които се строят тук в момента, а те са огромно количество, тъй като има много голям недостиг на жилища в Холандия. Всички жилища, които се строят тук, нови, които са в по-отдалечени градски райони, Министерският декрет гласи, че трябва да подсигурят сами връзките си към питейна вода и връзките си към канализация, което обаче не може да бъде факт, тъй като самия капацитет на системите за питейна вода не са достатъчни и също си канализационните не са достатъчни и всеки, който се занимава с строителство или гради обект, трябва да се погрижи сам за осигуряване на питейната вода и отработената канализационна вода. Какво направихме ние? Ние измислихме една система, тя е абсолютно наш дизайн, която прави от дъждовната вода питейна. Системата е вече версия 3, снабдена е с Wi-Fi, през която клиента може да вижда какво се случва в системата, но системата преработва дъждовната вода като 100% гарантира, че водата е микробиологично чиста, улавя пластмасите във водите, модулна е и капацитета й е около 2500 литра на час. Системата е патентована и е сертифицирана, ще ви покажа по-нататък, но в момента може би не съм срещал подобен аналог на пазара, тъй като в повечето случаи дъждовната вода се пречиства до нива, използвани за сервизна вода или за напояване или за каквото и да било останало, но като система за питейна вода, мисля, че сме доста иновативни на пазара. Как работи системата? Улавяме дъждовната вода най-вече от покривите, тъй като там имаме най-голяма площ. Системата се подава в съд в повечето случаи, както е тук в Холандия, подземен. Оттам с помпа през системата за отработване на води и постъпва в къщата като чиста питейна вода. Ето, тук може да видите по-нагледна симулация. Системата има префилтър, има филтър от активен въглен, ултрафилтрация, има също UV лампа, както и контролна система, която всеки ден проверява дали системата е окей с качеството на водата и защитава на 100% от микробиологична замърсеност крайния продукт. Като сертификати може да видите, имаме сертификат за Solar Efficiency, тъй като в момента разработваме и система, която да захранва тази пречиствателна система с соларна енергия, така че да я направим абсолютно независима от електроенергията. Системата е почти готова, което в най-скоро бъдеще, казвам най-скоро до няколко месеца, ще имаме пълните сертификати, така че да направим системата работеща сама и независимо от енергоизточници. От лявата страна също може да видите Evaluation репорта на Световната здравна организация. Тествана е и разполагаме с всички необходими сертификати за инсталация.
В момента, кои са от най-големите ни клиенти? Част от най-големите ни клиенти са биропроизводители. Както може да видите долу в десния ъгъл, водата, която събират от покрива на стадиона, правят бира и под бранда на Rain Beer я продават на пазара, има доста сериозен успех. Има вече няколко пивоварни, като интерес също има от Карлсберг, България, които в пиринско пиво искат да инсталират една такава наша система. И е въпрос на месец-два да бъде инсталирана и там. Както знаете, по света и най-вече в Западна Европа, sustainability практиките са много разпространени и много важни и ние не търсим масовия продукт. Ние сме се насочили в тая ниша на sustainability. Другото нещо, което е като проект, с което работим, са почистване на отпадни води от магистрали и самолетни писти. В момента правим едно обследване на самолетните писти на летището в Ейнховен с използване на екофилтруване или sustainability практики, както му казваме ние, с използването на seashells или черупки на морски животни, които се използват за филтриране и за абсорбция на вредните вещества, които отпадат от самолетите или от автомобилите и с дъжда биват отмивани в почвата. Тук може да видите част от проектите с компанията, която правим. А, Знаете, Холандия винаги е първенец в Европа с всичките тези sustainability практики и естествено там започват всичките проекти. Има изпълнени вече доста на детски градини, на площадки, особено в жилищни райони. За България нямаме все още такъв изпълнен проект, но да речем, мога да кажа, че тази технология би била добре дошла, и особено в местата, където да речем магистралите преминават през сензитивни райони или така наречените защитени райони от натура, да речем, или където и да било защитен район. Тези sustainability практики могат да бъдат използвани за утилизирането на този тип води. Нещо, което в момента разработваме е една система за утилизация на така наречените grey water или сиви води за всички води отпаднали от дома без тоалетната да бъдат филтрувани и използвани повторно. Много компании предлагат различни технологии на пазара. Ние се целим в домашния сектор, така да го нарека, в оползотворяването на системите, които работят в дома, градски условия, като системата, целта ни е системата да бъде нещо просто, нещо съвсем независимо работещо и нещо, което не изисква сервис. Ще бъде инсталирано в домовете на хората и ще представлява нещо не по-голямо от, а, да речем, един средно голям хладилник. Толкова е и големината в момента на системата ни за пречистване на дъждовна вода. Горе-долу това е големината, която се целим всички наши системи да бъдат, които не са промишлени естествено, да бъдат с този размер, за да могат да бъдат инсталирани в домовете на хората и да изглеждат като една обикновена мебел. Това е от моя страна. Ако имате въпроси, съм на среща.